Аз как ще държа, не знам. Той ще фъркне този микрофон, ей. Принц ме страх от висок. Така ли? Да. Това май беше лоша грешка. Това май грешка, аз искам да спрем. Може ли да спрем? Често ли биш кушата, еле? Страх ли те? Не. Ако умрем, ще се видим в рая. Май спря тока, е, май спря. Не, ме стига, бе. Май спря тока, бе. Готов ли си? Готов съм, нямам търпение. Със сонито, най-як ще бъде сега. Абе, до това не е никак диско, бе! Кажи нещо на твоите приятели, ако нещо не оцелем. Strong and, yeah, and beton, beton, really. Какво ли ни правят хората за гледания? Как си, Тони? И може би ще искаш да се пролеем заедно. Така! Помахай на камерата! Здрасти! Сети ли се кой се обажда? Съжалявам, ако ти досаждам. От колко време си в бранша? Ще оживея, нали? Това е най-великото интервю, което съм правил някога. Еми това е! Почваме! Тук сме на Тарлата, аз съм Тони Енчев. Кой е с мен? Гергана е с теб. Как е? Супер е настроението. Готови сме за нови преживявания. Ще се качваме ли на... На всичко ще се качим да пробваме. Добре, значи първото нещо е това. Качваме се, идеята е да покажем после на хората реакцията каква не била след преживяването. Добре, няма проблем, ще им покажа. Качвал ли се преди? Ми почти всеки ден съм на Тарлата и съм се качвала на всички, но честно казвам, най-ново ми харесва това новото. Добре, а препоръчваш ли нашите зрители да дойдат? Препоръчвам да дойдат за адреналин и да пробват нещо ново. Броени минути преди да се качим на това чудо, което спира току-що, има ли емоция? Ами честно казано, има емоция, но вече не е същата както беше първия път. Аз се качвам за първи път. Ами значи много ще те е страх аз първия път. Чака да спрат заради мене. Опасно ли? Не, изобщо. По-скоро забавно. Да, по-скоро е забавно. Държиш се и се молиш. И цаката е да викаш да те държат повече. Добре, значи викаме. Това е към нашите зрители, очаквайте още след малко. Как сте? Лудница! Да. След малко започваме. Как е настроението? Ще кефим, а? Аз съм за първи път тук, надявам се да оцеля след това. Нали няма да ма... Ще оживея, нали? Готови ли сме? Готови сме! Айде! Принц ме страх от висок. Така ли? Да. Това май беше лоша грешка. Това май грешка, аз искам да спрем. Може ли да спрем? За сега е добре. Мале. Ти от ли си? За това даже е много какво ли ни правят хората за гледания? Как си, Тони? Ми, за сега е добре, е. Не ти е лошо още. Няма такъв адреналин, наистина. За хора, които ги е страх от висока, е много добре. Знаеш, кое е най-лошото? Кое? Че не ме е страх, обаче може да ми става лош. Ама се оправим. А, добре беш? Свърши. Как е емоцията ти? Ми... Не беше толкова страшно. Като се стъм човек е друго, като свърши. Някак да. Като се говорите ми най по-лег. Но мога да забавно е. Да, така е. Супер беше! Когато си с друг човек, със сигурност е по-хубаво. Какво? Русе е най-улите! Тък му слизаме от тая люка, върталешка, не знам какво е, как е емоцията? Супер е настроението, беше много хубаво и малко ми стана лош. А ти като се пускаш за първи път? Ми, що съм жив, значи е окей, наистина беше много готино. Заповядайте в Луна парк Валентино. Ама си добре, нали, няма... Да, всичко е наред, идвайте с готина компания, се забавлявайте. Хубаво ли е да си с мене? Моля? What? Като си с мене, добре ли? Супер ми беше, изобщо ме беше страх и ми беше топ. Значи съм добра компания. Да, супер. И нещо за финал към нашите зрители. Да,
да дойдат и да се забавляват. Това е. Много добре. Майко ми се пръснаха. С кого съм тук? С Никола съм. Как е, приятелю? Много добре, много готвен тук. Радваш ли се на тарота? Разбира се, много е яко, има много готвен музика. Луна парк, Валентино, най-добрите брейкденса. Яката люка. Искаш да се качим заедно? Айде, айде. Качал ли се преди? Качал съм се. Страшно ли? Ма с тебе ще е уникално. Добре, страшно ли? Не е страшно. Става? Става, ма е много яко. Много яко, добре, какви са ти очакванията от едно деца? Ще ги гръмнем ли много? Ще ги бием, ще ги пръснем. И кажи нещо в финала на нашите зрители. Да идват на тарлата, докато е тука. Да идват. Но и сега се качваме с моят човек, ще му направи интервю на брейкденса, така че... Ай! Тома няма да има място за нас! Ами ви, тамто! Домай! Готов ли си? Готов съм, нямам търпение! С Сонито! Най-як ще бъде сега! Ще бъде лудница, ей, това ми е за първи път наистина. Правил съм интервюта на всякакви места, с всякакви личности, обаче на брейкденса не съм. Ей, това ти е за първи път, ще бъде много яко. Ще ги пръснем много. Ай, братко, почваме! Почваме! Много съм добре, особено ти като си в моята компания съм уникално. Уникално съм чувствам. Кое е най-великото интервю, което съм правил някога? Луна парк, Валентино, за всички наши зрители. Тони Енчев, гърмим ги. Много тежко гърмиш, Тони. Те първо започваме с най-яките видеа, така че... Да. Няма такова шоу. Който е пропуснал шанса да дойде. Какво е от сърце на нашите зрители? Да сте живи и здрави и тук да идвате на тарлата. На всички, които гледат. Най-якото комбинация на Тони Енчев. Чуваме скитилище! Дай! Я да чуем зелените скитилище! А сините? Червените сме! Жълтите! Е, сега ще викаме! Майко, това е скандално, наистина! Много скандално! Това, което мога да кажа към всички организатори на това, правете го по-често! То е брутално, наистина! По-често трябва да правят такива неща! Да, уникално е! С нетърпение чакам тарлата всяка година! Какво ще кажеш на хората, които ги е страх да се качат? Еми да се качат! Стотно шанса в годината е един път да се качва. Да! Майко, той, защо да са сили толкова много? Защото видяци много викаме. Малата сме перфектната комбинация. Да, ние голямо шоу правим. Да. Това значи много изпускат, що ми са тука? Да, много изпускат. И всичкото е един път годината много изпускат. С нетърпение цяла година се чака. Много е яко! Брутално! Наистина! Хареса ли ви? Да! Ахде! Не са ли аплодисментите? Мерси, нямаше нужда! Как е, приятели? Как е? Добре! Брейкден са най-доброто, нали? Да. Как си прекара? Много добре, особено с Тони. Айде! Луна парк, Валентино, най-голямото шоу. Най-доброто! Валентино! Айде! Айде! Къде сте? Здрасти, как си? Здрасти, много съм добре, благодаря ти. Как си? Как е на тарлата? Аз съм много добре. Супер! Тази година наистина е много добре. Много е добре, наистина има нови атракции, е супер забавно. Да, и хората са доста повече, им прави впечатление. По-интересно е, доста повече неща, различни люки, което е супер. Добре, според те, за какво сме се събрали тук, защото занимавам в момента? Какво ще правим? Предполагам, ще ми задаваш въпроси, може би ще искаш да се пролем заедно. Така, ето това е. Буквално идеята ни е да зарадваме хората с
безплатно качване на някои от атракционите на Луна парк Валентино и да си говорим. В смисъл, нищо повече. Идеята е да направя нещо приятно за хората, понеже наистина има доста голям интерес и ще бъде готино. Супер. Качваме ли са? Да. Добре. Ти качвал ли са преди на стената? Да. От 1 до 10 как ще я оцениш? 6, да кажем. Еми надявам се след като се качите с мен да е 10. Ще видим. Аз се надявам. Това е, качваме се след малко горе и дано да оцелем. Дано. Стискаме палци. Стискаме палци. Айде, моите! Айде, моите! Моите хора! Как е? Давай, давай, давай! Как си, приятелю? Добре съм, ти? Я съм много добре. Кефиш ли се на Луна парка? Да, брат, втора година ми много ми харесва. Страх ли те? Не. Ако умрем? Ще се видим в рая. Ще се видим в рая, Луна парк Валентино. Качваме се. Еми, това е. Почваме. Със сигурност ще бъде много яко. И задължително трябва да дойдете да пробват и останалите люки, не само. Пробайте всичко на парк Валентино, най-доброто място за забавление. Маля, лудница. Аз как ще държа, не знам. Не знам как ще държа. И как ще говорим, маля. Той ще фъркне този микрофон, ей. Да знаеш, че много викам. Надявам се. Ще викаме заедно. Да, не. Нещо да не разваля микрофон. Значи, така ще го държа. Според тебе ще бъде ли яко да има таран не само ни път годината, да има през няколко месеца? Да, сигурно ще бъде готино, защото, както виждаш, почти всички хора от града се събират тук. Нещо интересно е като атракция, въпреки че може би точно това е идеята. Е, да чак, май спря тока, е, май спря! Не, бе, стига, бе! Май спря тока, бе! Май не слагаха! Маля. Може би са ти дали време да ми зададеш някой друг въпрос. Да, може би. Ама няма как да няма чалгийка малко. За настроение, а? Все още го държа, ма след малко ще се изплъзни, ей! Майко! Трябваше да го забърш. Ти беше много яко. Голяма емоция. Айде, Русе, къде сме? Тука сме, тука сме! Ни последни думи. Как беше? Много добре, особено с тебе наистина познах, че ще бъде 10. Вече е десятка, нали? Да. Това е, еми това е към шефовете, взимайте ма по-често с вас, правим шоу, забавляваме се, яко е. Определено, и да. Нещо към нашите зрители, така от сърце за финал. От сърце за финал, нека да бъдат себе си и да имат само любов в сърцата. Топ. Слушам, добре, тадам. Приятелю, от колко време си в бранша? 20 години, бъд. Как е? Много добре. Ама чакай, че тук спечелихме награда сега, братя, виж. Колко спечеля? Ами големи награди само пошелиме тук на стеновище на Марван. Ето, това ли сега? Как го виждаш тази година? Добре ли е от към хора? Получава ли се готино? Давай, всичко е готино, братя. Всичко е номер едно. Всичко е от сърце? Всичко е от сърце, трябва да работиш от сърце, братя. Първите идват от това. Добре, дай да фърля един път да видим какво ще стане. Айде, спогадай. Имаш 4-6. 6 стрелички, 4 спукани за малка, 5 спукани за голяма награда. Айде, давай сме. Много награди и много знания ще има за тебе, да знаеш. Почивка в дома и за двама, 300-ни апартаменти в центъра на София. Стига де! Квартал Люлин. Аз съм много слаб, не мога да оцеля едно. Стига де! Айде, готвим.
първото! Спокойно, Валанч. Номер едно си на България. Едно за късмет! Чакай, сам ще продължи една игра. Дай да направя нещо готино, да ги забъркаме хората. Две, четири. Имаш четири стрелички, целта е да вкараш в тази дупка. Тук вътре. И печелиш голяма нагала. Айде, готин. Шоу, концентрация! А, така, давай, смел! Ехе! Чакай да ти пусня малко ефектен, готин. Стрелбище, номер едно! Това е най-доброто стрелбище! И кажи нещо финал на нашите зрители, приятелю! Направо фани микрофона! Или какво да кажа за зрителите, приятелю? Луна Парк, Валентино са най-добрите, да знаете. Това е от мен, стрелбище номер едно на България. Това е! Айде, това е! Сваш хвърваме с автомата, не? Добре. Найс! За вас нещо предложиме. Игра с топки, с пушка, автомат, стрелички. Всеки участник получава наградите при нас. Печелище, стрелбище, на първан размазан награди. Че не е толкова зле, аз чаках да е по-зле. Дайте втори шанс. Добре сме! А, така, благодаря ти много! Втори опит! Да, има застрелен само, че? Колко ще удара според вас? Не знам. 850! Според вас колко ще удара на крушата? Не знам. А според тебе колко ще удара? Колко ще успе да удара? Не знам. Не знам, питай другите. Добре, и не знаме отговор. И аз не знам, така че видим. Strong and yeah and beton really. Да видим дали ще мина миналия рекорд. Аз не знам колко бях направил предния път. Спокойно за тези горе големите. Чакай да сложим. Ехе! Много добре! Ай, трети опит! Ай, ето. Ай, ето. Ай, ето. Ай, ето. Ако те мина, ти черпиш, ако не те мина, аз черпя. Още веднъж ще правим, нали? Мама, какво ще каже? Много силно удряш! Не се тренираш! Отруся съм! И затова удряш силно! Да, вярно е! Често ли биш кушата, или? Да! Ай, давай смело! О, мадамата! Ай, да бъди силно, искаш! Вярваме в тебе, давай силно! Тя удари повече от мене. Дай, приятел, искам със всичка сила. Престанови максимално и бързо сам. Добре. Стрелбище номер едно. Нужно е само да участваме. Ето така се почелят големи гради. Справите. Браво. Живи и здравишко най-хубаво. Чао. С кого съм тук? С Йордан. Как е настроението? Супер, на Макс. Кепиш ли се на тарлата, яко ли е? Аз почти на нищо не се качвам, даже бих казал на нищо не се качвам. Само чанчички, брат. Страх ли те? Лошо ми става, страх ме и аз не мога да определя точно 50 на 50. Кажи нещо на твоите приятели, ако нещо не оцелем. Ще оцелем, нека да не говорим така. Да ми пазят телефона. Да му пазят телефона, ай дай ходим. Приятелю, започваме последни думи. Да. Не знам аз какво да кажа, брат. Не, това май не е толкова страшно, аз вече след като минах през всичко. 2-3 години съм се качвал на центрофугата, тъй че... Как центрофугата тази година няма, между другото? Няма, да, аз това съм... А, той няма от 2-3 години, брат. Не знам защо, аз между другото никога не съм се качвал, много тъп. Гондолата е няма, също. Не, тя гондолата е емблематична, да, не знам защо я няма нея. Това е, започваме, чил интервю на въртележка. За първи път правя такова нещо, наистина аз съм
правил всякакви интервюта на всякакви места с всякакви хора, обаче това ме е някакъв чисто нов експириенс. Аз съм малко превъзбуден, нали? Не си мисля, че мен няма е страх. Вече ли е лошо? Еми... се качи няколко пъти на доста места, гледам. Не, идеята е да забавляваме хората, просто това не е била целта винаги, да ги радваме и да правим шоу. Трябваше да се махна от чулата да ни фръкнат, брат. Как ще ти фръкнат от чулата? Стига, аз съм с чула. Трябва да се прибирам, че нямам батерия на обувките, брат. Ще ти обувки? Баленсяга. А, така, за колко пари? 5 милиона евро. Не, тя майка ми ги купи. За 1000 евро нещо такова беше. 1100 или 1200, аз не знам. Аз не оставам с някакви версачета. Не са като другите, брат. Те бяха... Абе, то това малко! Не може да се изтръскаме, май, бе! Не знам, бе, гледай колко високо ме кашва това, бе, брат. Не се доста на високо, май. Помагай на камерата! Здрасти! Сети ли се кой се обажда? Съжалявам, ако ти досаждам. Давай, давай, давай! Айде, принцеса кралица, да ме последвате в ТикТока. Това е много гръмна с принцеса кралица, брат. С какво се занимаваш, иначе? Добре, диджей Биг Степ. С какво се занимаваш ти? Заварчик съм. Абе, ще да пускам музика, диджей съм. В свободното ти време май някакви видеа правиш, някакви тиктоци. Точно те, да. Хоби. Нещо като тебе. Има ли интерес? Има, да. Има. Имам почти по милион гледания на клиповете. Ех, е! В момента най-много гърми принцеса кралица. Той е с 800 000 гледания. Майко ти си от... Ей, не сме доста на... А, кажеш колко високо? Абе, до това не е никак ниско, бе! Аз преди да се кача, съм мислех, че е някакво супер такова детско. Колко близо минаваме до буса, бе, брат. Даже днеска бях на работа и заварявах много, брат. Как е да се заварчик, става, бе? Естествено. Това е най-добрата работа. Бе, какво ще кажеш на хората, които се притесняват? Те смятат, че тези професии са срамни, нали? Такива заварчици, монтьори, чистачи. Всички искат да са бизнесмени в днешно време. Какво ще им кажеш на тия хора? Заварчик, чакай малко, това е една от най-добрите професии, брат. Те трябва да се учат, това е много добър занаят. И най-скъпо платения занаят в България. Да, ма просто хората в днешно време се учат на лесното и те смятат, че могат да са тарикати, да занимават с нелегални неща, вместо да работят някаква читава работа. Няма смисъл, рано или късно всичко свършва, брат. Рано или късно няма да е все така. А какво би казал на всички наши млади зрители? Нека да учат и да не се занимават с балони и наркотици, брат. Нека да се развиват в правилната посока и да работят, това е най-важното. Така е, сбъдвайте се мечтите, бъдете себе си и постигайте яки работи. Аз не съм мечтал да бъда заварчик, ама станах заварчик. Ма мислиш да го правиш цял живот, или? Естествено. Естествено. А добре, що не си направи... Ти фирма ли имаш или бачкаш за някого? Не, бачкам за някого. Що не си направиш твоя фирма? Ами трябва да изкарам още няколко сертификата. Тома сертификата за варчик? Точно така, да. Там следят колко, на какво ниво заваряваш. Абе, брат, аз съм... Брати, остема! Малко ще обърна очите, аз вече може да ми стана много лошо. Аз се качих едновременно на всички, една след друга. Аз даже забравих, че се возим, брат. Мен почва... Почва да ми става лошо нещо. Не че ми е такова опасно, а просто... Качих се на всички едно след друго и вече ми става лошо, брат. Ма нищо, всичко за контента, всичко за съдържанието. Моля? Какво ли ни правя за гледания? Точно те, ми аз съм те. Да забавляваме хората. Днеска, да, точно днеска или след един месец клипа прави 2 години, откакто ме снима на центъра. Ей, ти беше един от първите хора. Костюм за 20 бона ли как беше то? Да. Ти беше един от първите хора, които снимах между другото. Не бях от първите. Има първите като цяло, аз тогава за първи път почнах да се занимавам. Да. Ай, виж колко близо минава, брат, аз ако стъпа на краката ще се ударя, бе. Ай, то ти май за деца. А, как за деца, бе, брат? Виж, то... За деца ме качваш начин на детските работи. Да беше ме качува и там, брат. Да, чай, че направиш. Тонито ще повръща, дами и господа. Какво викаш? Тонито ще повръща, дами и господа. На клип? На клип, да. Да ни удари някоя птица, брат. Ако този клип направи 500 лайка в YouTube, ще повърна на клип. О, брат, такива работи ще направя.
Това беше, приятелю, как се чувстваш? Супер. Оцеля? О, да. Телефона ми е жив. Как ще го оцениш от 1 до 10? А, на той телефона ми го... А! Ето го телефона. От 1 до 10? 9. Зависи по коя скала. За адреналин 2. Даже и 2 сигурно няма. Ама надигна бая на висок. О, да. Да. И това е Луна парк Валентино. Заповядайте, много е забавно.